Alexandra Giurgiuculeze. Претендентка за финалите на отделните уреди. И двете италиански гимнастички са претенденти за отделни финалите на отделните уреди. Добро беше представянето и на Александра през сезона на световните купи. И сега грешка от ръка. Да, неприятно изпускане и излезе и обръча, което е още 30, за съжаление. Да, ще бъде ли зачетен тук този комбиниран пирует? Втората част няма да бъде зачетена, а това е грубо залитане, което се наказва с 30. А-ла-ла-ла-ла. Взима резервния уред. Не се наказва, но грешката е достатъчно голяма. Наказва се и за артистичност, поради прекъсване на съчетанието. Разконцентрира се. За съжаление, много лошо, да. Доста грешки, до сериозни. Контрол на